Здравейте, уважаеми зрители! Ден втори на тази годишното издание на Рали Дакар. Донесени добри новини, добро представяне на български екипаж. Аз съм Иван Петров и в следващите 26-7 минути ще бъда ваш домакин на това невероятно изживяване. Днес тук сме отново с моя колега Христомир Николов, главния редактор на списание Offroad BG, както и с две страхотни машини, един човек и едно АТВ. АТВ-то може би видяхте преди малко от общия кадър. Машината, с която Петър Ценков завърши първото си участие на Рали Дакар с 12-то място през миналата година. Другата машина е човека, който от години наред налага модата в българския автомобилен спорт. Димитър Илиев, шампион на България в дисциплината Рали. Добър вечер, момчета. Добър вечер. Здрасти. Ицо, днес много хубави новини дойдоха от Аржентина. Във втория етап българите Петър Ценков и Младен Вачков се представиха отлично. Точно така. Младен днес влезе в топ 10 на генералното и на етапното класиране. Завърши на 9-то място. Пепи се представи също добре, 11-ти. Добро каране, така като се чухме преди предаването, всичко е наред, двамата са в отлична кондиция. Все още нямат сериозни проблеми по машините, така че е пълен напред. Митко, как приемаш ти това страхотно предизвикателство Дакар? Фен ли си, така да го кажем? Аз мисля, че няма човек с бензин в кръвта, който да не е фен на това невероятно състезание. Няма спор. Това е най-тежкото рали, най-трудното предизвикателство. Лично пред мен също стои като такова. Искрено се надявам един ден и аз да стана участник в тази надпревара. Истината е, че за там човек трябва да направи наистина много здрава подготовка, която да продължи минимум година напред, да участваш в няколко пустинни ралита, да натрупаш малко опит с подобен тип състезания и с най-голямо удоволствие и аз бих направил такова участие. Ще видим, след малко ще ни разкажеш малко повече, защото на мен лично ми е много интересно на каква фаза от твоите представи за бъдещето е този проект в главата ти. Преди това обаче ще видим главните отговорници за съществуването на това рали в този формат в тези три държави. Какво ще ни споделят за най-интересните точки от Рали Дакар 2012? Dans les trois pays, ça c'est unanimement partagé par les trois autorités de ces trois pays, Argentine, Chili, Pérou, qui vont nous accueillir. Et c'est surtout la promesse d'un parcours exceptionnel. Това са страхотните дюни по пътя, най-трудните участъци. Между другото, Ицо, интересно ми е, могат ли да се сравнят тези най-трудни изпитания с африканските части? Някой казва, че класиката си е Африка и Южна Америка не може да стъпи дори на малкия пръст. Доста трудно могат да се сравнят две такива места, Африка и Южна Америка. Доста общи, но и доста различни неща и в атмосферата като цяло, и в типа терен има. Специалистите твърдят, че в Южна Америка дори дюните и въобще пустинята са малко по-трудни за състезателите. Мястото е по-сухо, самите дюни са по-високи, пясъка е по-мек и неприятен за каране. Но аз не мисля, че може да има някакво сравнение. Все пак Дакар просто отвори една нова страница и трябва да гледаме само нея. Да, в този материал Етиен Лавин и Давид Кастера, рейс директор на състезанието, всъщност ни разказваха за най-интересните точки, които така или иначе ще успеем да видим в следващите ни състезания. Етиен Лавин казва, страхотно е, че ще стигнем до Перу. Тази година има 4 етапа в Перу до Лима, които са много трудни и отговарят на характера на философията на Рали Дакар. Вярвам, че това е именно така. Митко, да продължим разговора в този смисъл. Ти като рали състезател си карал на всякакви трасета, на асфалт, както и на макадам. Какво е особеното в това да се състезаваш на трасе, което не е конвенционален път, какъвто всички познаваме?
Първо е много по-тежко за самите състезатели. Има в предвид това, че концентрацията е доста по-висока с оглед на това да не пропуснеш някой голям камък или дупка. В такова трасе като Рали Дакар би трябвало да е още по-трудно, тъй като там освен всичките камъни имаш и много дюни и пясъци, в които затънеш ли в общи линии шансове почти никакви да се оправиш. Ролята на навигаторите със сигурност е от изключително голямо значение, тъй като това са трасета, по които не са минавали състезателите преди това и не познават по никакъв начин. Изцяло трябва да се доверят на роутбука, който получават от организаторите и на точната информация, която ще подаде навигатора им. Така че много са различни нещата, изключително тежко състезание. Все пак днес е още втория ден, всички са така в добро настроение, нали? Тепърва ще дойдат големите психологическите проблеми от натрупаната умора, от изтощението, което имат състезателите, тъй като специално според мен тук на това рали това ще бъде един основен проблем. Имайте предвид, че много голяма част от етапите са на изключително висока надморска височина, което допълнително ще затрудни много физически участниците. Вчера, това може би и към двамата, вчера чухме Петър Ценков да казва, че миналата година е осъзнал колко е важно България да има представители на такъв голям международен форум, по-голям в офроуд спорт от Рали Дакар безспорно няма. Защо ти като състезател и ти като журналист, като човек, който издава списание, който се интересува така от интереса на хората, защо е важно, че България има екипаж на Рали Дакар? Ако мога аз да взема участие, няма как да не е важно. Разбира се, че е хубаво за една такава малка страна като нашата. До сега не бяхме имали, миналата година за първи път участваха българи в това състезание. От изключителна важност е и то не само в АТВ-та, трябва да има и в моторите, и в автомобилите, айде за камионите. Едва ли бихме могли да се подготвиме, но смятам, че в другите дисциплини имаме подходящи състезатели, които могат да участват. Това, което е по-различно за този тип надпревари е, че там участват хора така не в толкова активна състезателна дейност или по-скоро вече в края на своята състезателна дейност. Дълголетие има в Рали Дакар. Точно така. Спортно. Надява се на опита. Тази година, между другото, за първи път има един състезател на 20 години. Има и един и на 70. И на 71 години. 50 години разлика възрастова между участниците наистина е нещо сериозно. Точно така е. Да не може да не е от значение, особено Пепи, както успя и да завърши миналата година. За първи път имахме в крайното класиране българин. Така че искрено им пожелавам тази година много по-напред да стигнат. Дай Боже. Да, в България всеки е чувал за Рали Дакар, но така, реално българите имат ли Дакар култура, ако може така да се изразим? Честно казано, на времето още като малък, може би и ти помниш, помним репортажите за знаменитите лични в Африка, на Сидвени Мицубиши, Тежой Мицубиши. След това някак си поугасна така интереса към Дакар. После в началото на този век се възобнови още повече, че преди години, ако помните, така българи ходиха чисто авантюристично като репортери, като експедиционери по трасето на ралито. Те отново докараха Дакар в България. Интерес се дигна, за което искам специално да благодаря на моите приятели Иво и Петър Цанови. Наистина пионери в това България да има състезатели в Рали Дакар. Може да се каже, че те запалиха нашите участници, доста пуснаха им фитила и резултатът е виден. Второ участие. А това, което каза за толкова ли е важно? Да, важно е като във всеки друг спорт, като във всяко едно отношение е важно да представим родината си наистина на ниво, да докажем, че колкото малки и незначителни сме на световната карта, толкова може да се представим добре и в това начинание. Добре, сега нашия редактор Радостин Любомиров ми казва, че трябва да имаме вече някои от нашите хора в Аржентина на телефона. Предполагам, това е Петър Ценков. Дали греша? Телефона съм. Здравей, Пепи! Включваме те в нашото студио. Тук при нас са Христомир Николов и Митко Илиев. Кажи ми първо впечатленията си от днешния етап. Поздравления за страхотното каране с Младен. 9 и 11 след днешния етап и в генералното класиране. Кажи ми впечатленията си. Благодаря. Беше много кадър и тежък етап. Всъщност ние не знаем как ще завърши, защото току-що идваме в бивака. Вие не го казвате.
Точно така, ти си в момента 11 в генералното класиране на 43 минути от лидера, а пък Младен е 9 на 38 минути. Чудесно, чудесно. Значи вече имаме член в десятка. Точно така, имате. Дано това да се запази. Разкажи за етапа, какво те затрудни най-много? Ами, днесният етап беше много тежък, защото след първите 400 км лиазон следваше високопланински етап, в който имаше дълги прави в началото, но ние там съответно нямахме достатъчно мощност и общо взето много време там загубихме. Много бавно се движихме, не можехме над 100 км да вдигнем всъщност. Но след първото зареждане с гориво следваха тежки участъци, сухи реки, после следваха дюни, където, как да кажа, наваксахме, поправихме нещата. Но днеска е страхотна жега, нямаме термометър да измеряме, предполагам, че е около 40 градуса. Да разбираме ли, че в такъв случай утрешният етап от Сан Рафаел до Сан Хуан, който за вас с моторите ще е 270 км специален етап и ще достига до 3000 метра надморска височина, няма да има толкова бързи участъци и вие ще имате предимство с вашите машини? Може ли би ли повторил, защото... Да. Означава ли това, че в утрешния етап ще имате предимство с вашите машини? Етапа не е толкова бърз на много сериозна надморска височина до 3000 метра? Ами сега ще вземем мерки, ще слагаме едни специални филтри, ще видим нещо да направим по настройките с компютъра, защото се оказа, че така наречената съвременна техника не е предвидила висока надморска височина, пък другите, които са с карбуратори, ни изпревараха като спрели, сигурно караха над 140. Специалният етап ние не можехме 100 да достигнем, което много изнервещо и ни поставя в неравностойно положение. Но пък после наваксахме. Ще направим всичко, каквото може сега вечерта с нашия механик. Пепи, здрасти от мен. Как са машините в момента? Имате ли сериозни технически проблеми или се справяте? Да, сега се държат, нямат някакви проблеми, в изключение на този с надморската височина, който и миналата година го имаше. Тази година оставихме оригиналните компютри и мислихме, че ще избегнат. Просто здраво всичко, нямаме щети, нямаме проблеми, изпълняваме си задачата за сега. Добре, Пепи, много ти благодаря. Доколкото знам, Младен е точно до теб. Ако можеш да му подадеш телефона да каже и той две думи, много ще се радваме да го чуем. Разбира се, давам го. Приятна вечер на всички от мене. Приятна вечер. Успех, Успех. Ало. Здравей, Младене. Честито влизане в десятката на Рали Дакар. Много слабо те чувам. Честито влизане в десятката на Рали Дакар. Вярно, втори етап е едва, но двамата с Петър се движите страхотно до момента. Ами, подхвърляха на сутринта с началото в СС с бързи прави, първите 100 км и се надявахме, че ще мине доста бързо, обаче вторите 200 км бяха много трудни, особено накрая последните 5 км дюни бяха убийствени. Имаше много АТВ-та останали по пътя, мотори. Успявате ли с Пепи Успявате ли с Пепи да се движите горе-долу в пакет? И те чувам. Успявате ли да се движите заедно с Пепи, какъвто беше плана ви преди да заминете за Дакар? Движим се почти заедно, днес сме на около 2 минути разлика. Беше много прах и не можехме да караме един до други и бяхме малко разделени, за да може да си караме спокойно. Иначе за сега всичко върви нормално. Аз имам един изпикал амортисьор, но механика смятам, че се справи. Добре, Младене, много ти благодаря, че се включи. Сигурен съм, че вашите приятели, роднини, любими хора са много щастливи да ви чуят от толкова голямо разстояние, далеч от дома. Пожелаваме ви успех в утрешния етап. Ще следим вашето представяне. Стискаме палци. Благодаря.
Това беше Младен Вачков от далечна Аржентина, от Андите, в Българската национална телевизия. Вие, уважаеми зрители, единствени имате възможност да чуете думите на българския екипаж, който участва в Рали Дакар. Изненада ли ви нещо от това, което чухте? Преди предаването си говорихме за задвижването 4x4 по АТВ-тата. Кое е по-добре? Дали тези с един двигателен мост имат предимство? Оказва се, че си има специфика и участъци, в което едното има предимство и другото. Така е, наистина, но в случая самия етап не важното беше толкова типа задвижване, колкото двигателя. Нали, машините на нашите момчета с инжекциони. Това, което не е помислено предварително и което не може да се реши по време на етапа, е настройката на инжекциона за работа на различна надморска височина. Но знам, че Омбрето е наистина много добър механик и ще вземе необходимите мерки и утре те ще се справят доста добре с това наистина висок етап. Митко, ти карал ли си АТВ? Карал съм, но съм имал подобни проблеми и аз с надморското равнище. И от опит знам, че когато се качим на високо в планината, определено не достига въздухи на машините и губят изключително много от мощността си. Така че искрено ги разбирам момчетата с какво са се сблъскали. Това, което искам да кажа обаче е, че мен друго ме изненадва, тъй като Петър е с по-преден стартов номер, той спира да изчака Младен и тогава карат в пакет. Значи, представете си, ако не трябва да го чака, щеше да е може би доста по-напред в Това се класирането. получи още вчера така разместване в... Наистина това е заради голямата разлика при старта. В първия етап. Дано тази тактика да работи. Патронели доказаха, че работи. Няколко думи за днешния етап като цяло при АТВ-тата. Втора победа за Серхио Лафуенте. Вчера уругваецът се превърна в първи уругваец, който печели етап въобще в Рали Дакар. Днес той повтори. За тези, които не знаят, Серхио Лафуенте, понеже си говорихме преди малко, че в Българската национална телевизия са на почит олимпийските спортове, е бивш олимпийски състезател по вдигане на тежести за Уругвай, участник на игрите в Барселона и Атланта. Много интересна личност. Лафуенте показа, че боя на Патронели не е само с пустинята. Точно така. Явно това, че човек е дигал щанги и има здрави ръце, му помага доста добре да владее машината. Нещо изключително важно в този клас при АТВ-тата. Добро каране, много приятна изненада. Наистина да влезе с гръм и трясък в Рали Дакар. Интересен етап, наистина, без много драми в челното класиране. Естествено ще се върне на вчерашния ни разговор за отлъчените състезатели. Днес двама от 7-те пилота, които бяха наказани да не участват в генералното, успяха да се върнат. Ето и класирането, само да споменем след днешния етап. Лафуенте първи, Алехандро Патронели втори, Томас Мафей трети и нашите момчета Младен Вачков девети и Петър Ценков на 11-та позиция. Да, аз искам да добавя, че на първите 5 места са машините Ямаха с задно задвижване. Може би за момента това е формулата в Дакар, може би, но тепърва се влиза в жестоко пресечени местности, големи дюни и голяма надморска височина. Ще видим това как ще се отрази. Нека сега да хвърлим поглед и към мотоциклетите. Митко, кой е твой фаворит в мотоциклетния клас? Там битката е жестока и ще бъде жестока до края между двамата съотборници Марко Ма и Сирил Депре. И винаги е била жестока. При тях може би нещо, от което никога не бих направила, да отида на Дакар с мотор. Не знам тия хора, където участват там с кой акъл ходят. Истината е, че дори и вчера пак е имало трагичен инцидент. Много опасно за мотор. Това е така нещо, което аз смятам, че Рали Дакар е изключително предизвикателство за мотористите. Те страдат най-много го понасят и физически и по всеки един начин. Така че фаворит нямам и всички са добри, стискам палци на всички, най-добрия да победи. Нека сега погледнем какво се случи при мотоциклетите в днешния ден. Марко Ма показа, че всички ще трябва да се съобразяват с него. Не, че някой си е мислил, че няма да трябва да се съобразява с него. Добрата новина за нас като любители, като зрители е това, че Сирил Депре също вдигна високо темпо и общо взето спретнаха първия дуел
в този клас. Да, може да се каже, че битката при мотоциклетите влиза в обичайното си русло. Кома срещу Депре. По-интересното за мен е, че отново на трето място имаме нов пилот. Не много известно име. Става въпрос за Хуан Бареда, пилот на Хускварна. Миналата година, между другото, испанецът отпадна на втория етап, а днес се представи доста добре. Отново битка между двамата титани. Франциско Лопес четвърти, Якоб Прижигонски пети, Давид Кастьо, който смени Шерко с Ямаха на 6-то място, и добро представяне за ветерана частник Пал Андерс Олевал Сетърс КТМ. Трябва да отбележим и хората, които имаха проблеми, и такива са Рубен Фария, който още на 4-ти километър спря за малко, изгуби доста време. Джона Стрит, един от хората, които се считаха за скрити фаворити, отпадна. При него причината беше може би това, че той видя мотора си в Буенос Айрес, нямаше абсолютно никакво време да се подготви, нито той, нито механика на отбора му, и в крайна сметка не успя да се справи с технически проблем. Също много сериозен проблем имаше Коди Куин, американеца, който изостана доста в класирането. Имаше проблеми на 222-я километър. Трябваше да ремонтира своя мотоциклет и след малко ще чуем от самия него какъв беше проблема. Не е ли хубаво това, че вече втори етап най-различни състезатели изкачат от засада пред фаворитите? Това е интересното на Дакар извън твърдите лидери, да видиш някое ново име, нов стил, ново пилотиране. Аз искам да добавя само към отпадналите. Днес отново имаше тежко падане на един мотоциклетист. За щастие той е сравнително добре с фрактури, но беше откарал в болница и приключи участието си. Много интересен етап при мотоциклетиста, отново малки разлики между лидерите. В рамките на около 10 минути са първите 10, което за тази дълга отсечка е нещо абсолютно нормално. Бих искал да кажа, че в генералното класиране Кома е начело, следване от Франциско Лопес, Сирил Депре в момента е трети. Митко, така като гледаш тази импресия, ти преди малко каза, че единствено мотор не ви карал на Рали Дакар. Не те ли привлича тази невероятна картина? Определено. Това, което аз наблюдавам в момента, са по-скоро трасетата. Имайте предвид, че от опит знам, че това, което се вижда на екрана, изглежда направо като магистрала в сравнение с това, което е действителност. Имам предвид, че от тук не виждаме камъните, не виждаме така дупките, скритите завои, т.е. изключително много опасности, които ние няма как да видим. И винаги едно е да гледаш отстрани през телевизора, друго е да си там на място и да се сблъскваш с този суров терен, по който се състезават тези хора в момента. Ето на вашите екрани Куин Коди. Много добър пилот, легенда от Баха 1000, най-голямото американско офроуд състезание. Доста добре миналата година. Да, но никой не е застрахован от проблеми. Много тежък ден, казва Коди. Всичко, което можеше да се обърка, се обърка, и то сериозно. Има голям проблем с горивната помпа, докато разбера какъв е проблема, изгубих много време. Направих байпас на Маркучи, успях да подкарам машината. Определено обаче беше много тежко. Ето и класирането. Виждате, Марко Ма първи, Сирил Депре втори, Бареда на трето място, Франциско Лопес четвърти, Фионски пети. За генералното вече споменахме. Това, което аз като състезател мога да ви кажа, че този тип проблеми, техническите проблеми, влияят изключително демотивиращо върху един състезател. Вчера, примерно, при автомобилите катареца е имал проблем. Интервюто му след това беше наистина нещо Интервюто му беше драматично. действително много интересно, звучеше страшно отчаян. Направо се насочваме към автомобилите. Това е, може би, класа с най-много почитатели, поне аз с такова впечатление съм останал. Най-много известни лица има там. Алатия след вчерашния кошмарен ден се върна с гръм и трясък. Въобще двата хамъра, Алатия и Роби Гордън, показаха днес убийствено темпо. Точно така. Победа за Алатия днес, много добро каране. Мога да кажа, че щупи кръка вчера. Явно и механиците на Роби Гордън са се погрижили добре за машината му. Явно и той реши да се раздаде до край на принципа всичко или нищо в този етап, защото вчера даже бе споменал, че за него Дакар почти приключва и няма какво да направи. Второ място за Стефан Петър Ханзел днес. Легендата на Дакар излезе на чело в генералното класиране. Много добро темпо, разликата между Алатиях и Петър Ханзел е 2,54 секунди днес. На трето място Роби Гордън, другият хамър.
Явно добре подготвени този път машините. Ето какво каза Петър Ханзел след етапа. Първата част бе много бърза и не можеше да се натрупа кой знае колко голям аванс. В края беше по-добре. Колоната се разкъса, появиха се обаче странни вибрации и мисля, че имам някакъв проблем. Няма как да минават безпроблемно състезателите тук. Вибрациите мисля, че е най-малкият дявол, който може да се появи. Абсолютно си прав. Явно, че в днешния бърз етап бългитата са имали предимство. И това, което ги прави много различни от минитата е, че те са само с задно предаване, много по-лека конструкция, с по-големи гуми, докато минитата са повече тип автомобили ВРЦ. Това е, което сподели Кшиштоф Коловчик в неговото интервю от вчера. Ето и Роби Гордън. Секунда, само Митко те прекъсвам. Много добра отсечка за нас. Скоростта бе на ниво, гумите се справиха добре, но едната бе повредена от камък. Ако това не се беше случило, мисля, че щяхме да вземем етапна победа. Най-важното е, че поддържаме много високо темпо, нямаме сериозни проблеми и се чувстваме много комфортно с нашата машина. Да те върна на мисълта ти за Коловчик. Той сподели, че именно минито е автомобил тип ВРЦ и затова се чувства, ето го на екрана в момента, затова се чувства изключително комфортно в него. Това, което със сигурност се сблъскат като много голям проблем пилотите, е разликата в температурите. През деня е изключително топло, вечер става... Вечер много студено, точно така. Искам и се да кажем и буквално едно изречение за Жениел де Вилиерс. Той претендира, преди това нека той си изкаже, в неравното бяхме добре, но в бързата секция не успявахме да поддържаме темпото на останалите. Накрая в дюните стана по-тежко, но се справихме. Като цяло съм доволен от представянето ни. Той претендира да има според него най-бързата и най-мощна кола. Ще му помогне ли това точно? Доста хора претендират, но определено де Вилиерс е един от най-добрите пилоти. Все пак, знаете, взе своя Дакар 2009, сега се справя срещу отлично, явно и техниката му е добре подготвена. Наистина много класен и опитен пилот. На вашите екрани Карлос Солса, пилота на Great Wall. Също добро каране днес, 11-то място. Неговия китайски съотборник обаче имаше технически проблеми. Да, китайската звезда Жу определено мисля, че приключи своето участие или на път да приключи своето участие в Рали Дакар. Не беше подадена информация до началото на предаването, но все пак Солса ще се бори за честа на марката. Ето и победителя от днешния ден от ИА. Това, което Митко каза, че е звучало ужасно разочарован след вчерашния етап, ами то за него бедата не беше само в самия етап, ами в 600 км лиезон, близо 700 след това, защото той не получи техническа помощ на финала и е трябвало да спира през 100 км, за да налива масло. Колко литра масло е налял в този огромен хамър, няма представа. Това е генералното класиране. Стефан Петър Ханзел, лидер Роби Гордън на второ място, Кшиштоф Коловчик на трето, Жениел де Вилиерс на четвърто и Нани Рома се промъква до петата позиция, без така да е изглеждал много впечатляващо в първите два етапа. Нормално е да се изкачиш на добра позиция, без да си най-атрактивния и най-бързия. Имало е случай на спечелено рали без етапна победа. Помните, когато синята армада на Volkswagen връхлетя в последните африкански издания, когато взе почти всички етапни победи и в крайна сметка разни нелепи технически проблеми отказаха и Сайнц и неговите съотборници. Тогава Петър Ханзел, последната си победа я взе, аз не мога да се сетя, но мисля, че едва една етапна победа имаше, но винаги се движеше с неговото класическо, уникално и легендарно темпо, което го отведе до правилното място до победата. Тази година има много мощен отбор, който стои зад гърба, но това също трябва да принесе до големия им опит. Митко, буквално с едно изречение, защото напреднахме във времето. Как виждаш развитието в клас АТВ, как виждаш участието на нашите момчета и една така, може би е смело във втория етап, но като прогноза, може би? Прогноза няма да давам със сигурност. Това, което мога да кажа е да пожелая на момчетата успех. Предстои едно много тежко предизвикателство пред тях и така в такива ситуации човек трябва да има и спортен шанс. Искрено им го пожелавам. Добре, благодаря ти. И накрая секунди за да видим какъв ще бъде утрешния етап. Става въпрос за отсечката от Сан Рафаел до Сан Хуан,
колите ще изминат 499 км, от които 208 км специален, моторите и АТВ-тата 561 км и отново по-дълъг етап ИЦУ за мотори и АТВ-та 270 км. Специален етап, сериозно навлизане в Андите, стига се до 3000 метра надморска височина. Това ще бъде един голям тест за издръжливост на машините. Конкретно за мотори АТВ-та организаторите обещаха толкова стръмни хлъзгави хълмове, че ще им се налага да ги пускат едва на първа предавка. Както и вчера казах, този път на мотоциклетистите и атевистите им е доста по-тежичко, отколкото на големите машини. Тежко им. Ами, благодаря ви на двамата. С теб, Ицо, ще се видим утре. Митко, на теб ти благодаря за страхотния анализ, който направи. С това се разделяме, уважаеми зрители. Бъдете с нас и утре с етап номер 3 и най-интересното от Рали Дакар. Лека вечер!